Здравейте! Сега ще играем с Кевин. И аз съм Пич! Сега ще играем с Кевин. Да знаете, че моят приятел Юри не може да играе. Абе. Опитай се ти миеш. Ахаха! Трябва да си метален. Ахаха! Си нуб. Арабе, нуб. Си ти! Ти си гроб! Не. Кевин ме нещо много по-кефи от Бен. Защото може така да се променя. Хелп. Окей, тук има дърво. Там има желязо, друго желязо. Мога взема. Аз ще се превърна в камък, защото е най-здравия. Въпреки, че камъка е малко бавен. С Кевин ми е някакво по-трудно. Да, това е много по-труден герой. Ще се превърна в дървото. Всяко ново което видя, ще се пременявам. Това вече съм бил. Ама... пак е по-добре. Така. Надяваме се да минем нивото. Ще го минем, бе. Няма го минем. Ние сме супер. Той е много по-сложен герой, Кевин. Да. Аз вече се обърках, кой съм? Аз помислих, че съм Рица. Не ми. Ще ти се и на мене. Аз искам да съм по-червения. Свърши ми това. Окей, аз съм в камък. Не. Бързо. Атка, взех си елемент. Убих. Ти с какво си? С камък. Защото ми свърши метала. И след и на тебе след малко. Чакай. Какво правиш? Не знам. Така принцип трябва да сложи е тук. Мисля. Не, то човека трябва да се сложи там. Ма ти трябва да го цъкнеш. Нали знаеш? Защото ти си от метал. Не мога. Мога. Що правиш бе ненормални? Тъпчо! Да? Стъпи на дървото и избягай, хайде! Не, чакай малко! Отиди там, където е тия. Да, отиди там. Не, отиди на това. Там, къде го подвести. Свърши метала, а горе ето е. Иди побързай, отиди! Скочи бе, човек, бе! Аз ще се върна да взема метала. Ще си взема. По-скоро тук няма метал. Да, ма там има. Това са затворени вратите. Yes. Ще бъда с камък. Ти си дърво, мога да те щупа. Аз ще се опитам, пази се. Не може да рани метал. Ох! Какво е това? Нямам идея. Абе, тъпчо, ние трябва... Абе, гледай какви сме смахнати, бе! Да, наистина.
Еми, като не знам, не? И сега? Не, върни го. Защо? Тук. Аз не си взема някакъв материал. Ма не мога, защото ти си. Абе, стих се. Скачиш на храстите тук. Да, Добре, че си стих. аз се стих. Не верно. Не е верно. Уоп. Качи се горе, взимай си метал и тръгваме. Ох, Чао! Няма да те взема. Още е метал. Аз си взема пак. Някакъв друг метал ме. Не. така. Тук ще има будка. Тук ще има много бой. Убит този червения, че ни стреля. Свършим материала, свършим материала. Дърво. Първият джойстик е много по-яко. Аз съм с първия. Не знам. И за това е по-яко. Не верно. По-яко е, защото ако съм с първия, ти няма да... Ти ще си втория, ти искаш да си. Окей, се промена. Какво си мислиш, че правиш, а? Кажи ми. Уау, колко съм точен. Okay, now you're in trouble. Уау, това беше странно, че ми е така. Желязо. Ти вземи и другото. Ти сложи. Аз не мога да се пременя. Натискаш едно. Това натискам. А как аз мога? Чакай. О, не мога. Пак трябваше да го фана. Много сме слаби. Ела да долу, че долу не е бъгнато. Мога да отида долу. Окей, това е нещо бъгнато. Го хвана. На това. На това кръгото. И как го фащаш? Кръг. О, А ти? аз не го фащам. Аз го фанах един пъти. А ти как обикновено го хващаш? И с кръг. Yes. Прикриваме и си взема малко камък. После сега ще прикрим. Давай. Мене много ме просто.
Айде. Ако искаш, си вземи по-добре камък. Аз трябва да си сменя моя. Айде да смей се. Try this on for size. Първо трябва да отидем на там, после трябва да се върнем при това кръгче. Или не. Според мен не. Щом продължаваме още. Да. Защо по дявола ли ти тичаш в оградата? Кардио ли правиш? Не знам. Окей. Аз не мога да го взема. Ще почакам. Ти бе взимай такива. Човек! Това е за двамата! А не, не е за двамата. Аз ще бъда третия, който го купува. Чакай малко. Са ти трябва да се включиш. What are you trying to do? Electrocute me? Абе, аз си го знам. Добре. О, не! Най-мразното. Бой с бос. Кой е бос? Ами не се сещам. Няма никакъв бос. Но тук май имаше бос. Така време е да ме You are изтлети. what you touch, or at least I am. Не. Чакай. Уоу! Ей, аз ще отида да го... Как ли да се включи в това? Да се включи. Аз го направих. Да, знам. Давайте ги закриш, аз ще го направя. Не можеш, първо трябва да бием. Давай. Опа, смахнахме, да. О, не! О, башки! О, башки да му се не знае, преобразих се. Видях, прикривам те. Давай, убий го! О, не, то не е един. Ти би не много по-сложен от Бен. Не мога аз. Просто не знам с кое копче. С кое копче го правиш ти? Кръг. Абе, ние сме много тъпи. Защо? Ще продължим следващия клип след малко. За сега, довиждане.